Публикувам в продажба още 3 броя Shimano TX Ultra Intensity 13 фута. Сега ще ви покажа номера. Пръчките са използвани, не са нови. Цената им е съобразена изцяло със състоянието им. Ще ви покажа всички забележки по тях и ако не ви устройват, моля подминете обявата, вместо да си губим времето взаимно. Незапазан абсолютно за никой нищо. Който иска, идва, плаща и си тръгва с пръчките. Всички забележки ще ви ги покажа в това видео, за да прецените дали ви устройват или не. Някои не се виждат на определена светлина, но съм длъжен да ви ги покажа, за да няма разочаровани. Камерата ще я движа бавно, за да се вижда всичко по тях. И ще ви показвам забележките. Обърнете внимание на 50 мм водачи, епоксидната смола на двата от тях. Сега ще ви ги покажа по-подробно. Епоксидната смола е желателно да се направи наново. Нищо, че отдолу има конец, който държи водача. Водачите не се клатят, но епоксидната смола тук и тук е спукана. Вижда се тук. Водачите явно са били натиснати при транспорта, но това е само повърхностно спукване по края на лака. Следващата забележка, която искам да отбележа, са тези малки фини точици по горната част на бланката, там където слънцето ги е пекло. Не се виждат на всяка светлина и е доста трудно да ги хвана, но ще се опитам да ви ги покажа. Стоят като прах и ако е малко по-тъмно, тези точици не се виждат. В тази част на бланката отдолу няма абсолютно нищо. Стоят буквално като фин прах отгоре.